Тази година за пръв път в инициативата се включва и оперен театър. Русенската опера организира светлинно-музикален коктейл за своите почитатели. Само за тази нощ на публиката бяха показани сценични костюми на най-известните певци от близкото минало, подкрепени от уникални архивни фотоси. Всички тези костюми са пяли невероятни певци, творци, Гена Димитрова, Пенка Дилова, Пенка Маринова, Николай Здравков, Кирил Кръстев, Мария Венциславова, Настас Анастасов и много други. А каква е стойността на тези дрехи? За мен е преди всичко емоционална. И вълнението е голямо. Повечето от нас, солистите на Русенска опера, дори не предполагахме какви богатства крият прашните гардероби. Импровизираният концерт и мултимедийното шоу, прожектирано по фасадата на сградата, заявиха желанието на Културния институт да потърси нова публика. Това е един страхотен шанс да популяризираме нашето изкуство. Тази година русенци можеха да избират между повече от 15 събития, започнали в късния следобед и приключили след полунощ.